Израел удари горивни складове в Техеран. Иран атакува Кувейт и Бахрейн. Израелската армия потвърди, че през нощта е извършила въздушни удари по горивни складове в Техеран, използвани според нея от иранските въоръжени сили. Атаката е част от продължаващата офанзива на Израел и САЩ срещу Иран, която вече продължава повече от седмица. В същото време, Иран обяви нови атаки с дронове и балистични ракети срещу военна база в Кувейт, а при отделен удар по Бахрейн са ранени най-малко 3 души и са нанесени щети на инфраструктура. Междувременно, ирански представители твърдят, че са пленили американски войници, но за сега не са представени доказателства или подробности. Конфликтът вече е довел до над 1300 жертви в Иран, а анализатори предупреждават, че ескалацията може да предизвика масова миграционна криза и нов ръст на цените на енергията. Иранската революционна гвардия заяви, че разполага с капацитет да води поне 6 месеца интензивна война срещу Съединените щати и Израел. В официално изявление от Техеран подчертаха, че военните им сили вече са поразили над 200 обекта, свързани с двете държави. Предупреждението идва в момент на крайно напрежение в региона, като иранското командване увери, че е подготвено за дълготраен конфликт. Според изявлението, досегашните атаки са само част от капацитета, който страната може да мобилизира при евентуална ескалация на военните действия. Норвежките власти разследват силна експлозия, избухнала през нощта пред посолството на САЩ в Осло. Инцидентът е станал около 1 часа местно време. По първоначални данни няма пострадали хора, а по сградата на консулския отдел са нанесени само незначителни материални щети, съобщава агенция ЕФЕ. Веднага след взрива, полицията започна мащабна операция в района. Екипи от пиротехници, следови кучета, дронове и хеликоптер проверяват за други взривни устройства и издирват извършителите. Разследването е обявено за приоритетно, като към момента властите в Норвегия не разполагат с доказателства за връзка между инцидента и настоящия конфликт в Близкия изток.